Ти какъв си? Мечкар. Брей, лъжеш. Много са ти бели ръцете. Какво е чудо станало с ливенските затвори през 18-та година. Ангел воевода, млада воевода, от Чирпанграда Геляма, че захвали ангел вълба голяма, че са хванали в гора зелена, в сливенските Балкани. Айде, марши, покажи на тия граждани, таци и маци. Айде, оба, айде, марши. Три напред, три назад. Адага. Ай сега, Маро, покажи как снаха целува ръка на свекърва. Айде! Ашколсо! Ай сега, Маро, покажи на тия хора как се търкалят бабите на бабин ден, като се напият. Апала! Айде! Дай! Айде, марши, ще не чакат! Дай да ти дава, бабо. Ай, сполайте. Айде, дядо, айде. Айде, да път пак.